изцяло новите Остин и Али всичко е на път да се промени. Ще се изявя на сцена. Може да пеем в дует след представянето на книгата на майка ти. Да го направим. Ще последва ли Остин сърцето си? Но ако смяташ, че трябва да бъдеш с Али, просто ми кажи. Аз наистина харесвам Али, но харесвам и Кира. Аз няма да седя и да го чакам да се изясни с коя иска да бъде. Това е моментът, който всички сте очаквали. Изцяло новите Остин и Али в неделя от 9 часа по Disney Channel. Включи се в отбор. Ново по Disney Channel. Запознайте се с 5 съученици, които се познават отдавна. Ами, беше заразително. И правят почти всичко заедно. Каквото и да правиш, само не се побърквай! И сега можеш да се побъркаш! Те се справят с училището, живота, а и с родителите. Някой да проговори. Козата не се брои. Не сме го направили ние. Не бях аз. Всяка събота от 10:30 по Disney Channel. Disney Channel представя таинството да бъдете вещица тийнейджър. Страхотна идея! Първо, вземете си черен котарак. Селем наистина е най-сладката котка. Но той трябва да говори. Кой? Аз? Не чух нищо. Второ, научете най-новото в езика на вещиците. Има и по-подходящи термини. Гадно, тъпо. И най-важното, гледайте Сабрина за още магически съвети и приключения. Не е скучно, приятелка вещица. Сабрина, тайната на една вещица. Нов епизод всяка неделя от 9:30 по Disney Channel.